В украинския град Черновци, който е разположен близо до границата с Румъния, непрекъснато пристигат бежанци. Хората бягат от местата, в които се извършват бомбардировки. Така, за кратко време населението се увеличава двойно. Война. Притеснения са, живеят, какво видяхте условията, какви са, опитваме да им помогнем по някакъв начин, колкото можем, колкото ни позволяват ресурсите. Но градът 300 000 град, в момента е сигурно 500-600 000 град. Заради големия брой на хората, които бягат от войната, един от строителните магазини е превърнат в бежански център. От началото на бомбардировките там се настаняват най-вече майки с деца, а само в този търговски обект вече живеят десетки мълчугани. Понеже собственика на Буковинска троен е приятел, напомоли да донесеме разни помощи и ние ги донесахме, както друга ценица, пак ще идваме с други помощи, които има нужда, защото при него е текучество. Постоянно идват хора от източна Украина, търсят транспорт за Европа, а тук е близко до границата, 35 км от границата. Хасково изпраща към импровизирания бежански център различни хранителни продукти – консерви, мед, млечни продукти и други стоки от първа необходимост. В Украина е пренесен и българския обичай да подариш мартеница за здраве. Слагаме децата мартеници и обяснихме нашата традиция в България. Българската традиция с мартеницата. Очаква се късно днес Христо Русев да потегли обратно към България. Той обаче няма да бъде сам. Ще осигури транспорт на 8 души. Още десетки ще останат в Украина, за да търсят начин да напуснат пределите на страната. Идват тук, чакат автобуси, минават границата пеша. Всеки, който иска да помогне на бежанския център в украинския град Черновци, може да остави дарение в цветарския магазин «Жест» срещу сградата на 21 век. Необходими са трайни пакетирани храни, като консерви, паста, кафе и други. Тъй като жените спят на земята, в помощ ще бъдат още шалтета, надуваеми дюшеци и спално бельо. Нужни са сапуни, прах за пране и шампуани.